Нашата празнична поредица говорят големите. Хора, от които има какво да чуем и трябва да слушаме. Наред е Захари Карабашлиев, писателят Захари Карабашлиев, пред Николай Дойнов. Романът му 18% сиво излиза през 2008, преиздаван още 24 пъти в България и превежда многократно в чужбина. Книгата е класирана сред 100-те най-любими на българите в кампанията «Голямото четене». Пиесата «Откат» получава голямата награда на конкурса «Нова българска драма» неделя вечер, най-престижната българска театрална награда за драматургия «Аскер». През 2009 идва и кратка история на самолета. А последната му пиеса «Лисабон» се играе през 2014 на нью-йоркска сцена. Но не за книгите и пиесите, а за политическите събития в страната започна разговора ни с Захари Карабашлиев. Какво запомнихте от 2016? Какво ви развълнува? Какво ви потресе? В обществен план това, което потресе и всички, напускането на властта, според мен, безотговорно от един премиер, който наистина нямаше причина. Да, разбира се, нямаше причина да по средата на мандата да оставиш цялата тази своя администрация, политическа воля, която имаше само и само защото някой не хареса неговия избор. Според мен цивилизованен жест би бил, аз не се справих. Това е еднолично мое решение за кандидат-президент. Явно не съм постъпил добре. Мисля, че е време да се оттегля, да дам възможност на друг. Тогава имаше достатъчно читави хора от неговото обкръжение, които да поемат неговия пост. А ако следващата година по същото време се съберем да говорим отново с вас и се окаже, че същият премиер е отново премиер на България? Ние сме много интересни хора. Един път може да ни излъжеш, втори път да ни така да опиташ, но трети път няма да се вържат. Просто това го прави Борисов за втори път. Съвършено безмислени, хаотични жестове, нередни от политически неморални, според мен. Казвате, българите може да не излъжат един-два пъти, но обикновено третия път се досещаме. А за всяко нещо ли е така през последните 26 години? Ние не сме общество, което разчита на силни радикални политически реформи, жестове, революции. Нашия модел е по-различен. Вие харесвате ли този модел? Аз съм значително по-радикален в мисленето си. За мое съжаление, не съм мнозинство. Но пък аз отчитам, че моята нагласа не е правилната. Тя води до по-големи сътресения. След 17 години в Съединените щати, време в което сменя различни професии, но и пише и издава, Захари Карабашлиев решава да се завърне в България и дори да опита нещо ново. Главен редактор на издателска къща. Защо? Защото тук ми е мястото. Усещането, че тук е мястото, където можеш да имаш най-голямо въздействие, да имаш възможността да постигнеш повече от себе си. Ако не го направя сега, ако ние не опитаме да се съберем на една маса, образно казано, и да решим как искаме да продължаваме с България за напред, кой да го направи вместо нас? Зле ли живеехте в Съединените щати? Как мога да живея зле на 500 метра от плажа, примерно, и да ходя по джапанки? И въпреки това? В Ocean Beach. Не беше добре факта, че по време на Коледа там украсяват палми вместо лъхи. Нали, няма сняг. Колко процента от българите в Съединените щати мислят като вас? Не ми е мястото там. България не е това място все още, което позволява на българите, които живеят там, да мислят, че ето, ще мога да се върна в България. Всичко това, което го върша тук в Силициевата долина, мога да го правя в България. Тук интернет е по-добър, отколкото в Съединените щати. Определено по-добър, отколкото в Европа. Има достатъчно много подготвени хора, специалисти. Има плосък данък, който е по-малко от 10%. Но какво няма? Сигурността, че инвестициите ти и твоето време и твоята свобода са защитени. Невярването в закона. Върховенството на закона все още в България го няма. Това е истина. Как да си обясним в момента носталгията на една не малка част от българите към времената преди 10 ноември? Аз не мога да обвиня обикновения човек, че има носталгия и купнеш по соца, защото това не купнеш по соца, подчертавам го дебело. Това купнеш по реда
по спокойствието в една държава, която защитава собствените свободи. И това го казва писател, който казва, че е радикален. Разбирам го, напълно. Аз съм радикален именно в това. Да. Аз наистина купня за една диктатура на законността. Сега за писането. В времена, в които пишат всички. От майстори готвачи, през рок-звезди, до хора, които твърдят, че знаят тайната на живот. Толкова лесно ли е днес? Всеки, който има лаптоп, има и пишеща машина. И вечер не ти се спи, сътворил си един статус, на другия ден са го лайкнали 8 души. Защо да не напишеш стихотворение или книга? Ти си вече началото на един писател. това е началото. Изглежда, че писането е едно много лесно занимание. Допреди само 30-ти години трябва да имаш пишеща машина. Mm. После трябва да имаш листи с хартия. После като напишеш нещо, трябва да внимаваш. Нали? Първо си го писал на ръка, пък после на пишеща машина, пък после трябва да го копираш. Ако сгрешиш нещо, трябва да го поправяш. И всичко това създава едни филтри на работа при писането, които сега вече не съществуват. Имаш екран, имаш една клавиатура и изглежда, че пишеш. Всъщност е доста различно. Писането, според мен, е различна активност от говоренето. Не случайно хора, които пишат много добре, не винаги се изразяват много добре, или тези, които пък се изразяват много добре, четете нещо от него и то просто не ви докоса. Това са две различни неща. Говоренето и писането. Са малцина, които ги съчетават. Как да познаем кое в момента от написаното в България е качествено? Уста на уста. Това е най-добрия критерий. Когато един приятел дойде и ти каже, трябва да виж тая книга, това е страхотна книга. Или когато аз прочета нещо и нямам търпение да го нахваля на някой друг, mm-hmm. това означава, че тази книга ме е докоснала. За бащата на две дъщери с разлика 23 години, студентка доскоро в Съединените щати и бебето в България. Как човек става отново баща след 23 години? Питам го, за да крада идеи. Става в началото с едно необяснимо страхопочитание към този акт, което е пък свързано с страхове, с несигурности, с толкова много колебания. И когато видиш това същество, когато видиш живота в едно парче човек, и просто всичко изчезва. Преоткрих красотата и тази божествена светлина в тези две очи. Бяхте ли забравили какво е да си баща в техническия смисъл на задълженията? Никога не съм забравил. Не, никога не съм забравил. Наистина ли? Имам преди да сменяме памперси. Това бях забравил. Но дали ще съм фотограф, дали ще съм писател, редактор, за мен телефонният разговор с голямата ми дъщеря, която е в Щатите, е бил по-важен от всяка бизнес среща. Но си спомних радостта от тази изключително чиста радост от малката ми дъщеря сега. Не съм, двете не съм очаквал. Ли се? Днес ще се срещнат сега след 2-3 месеца. Двете и нямам търпение. Ще се видят за първи път. Нямам търпение това да се случи. Къде? Просто, в България? В България, разбира се, да. За света днес и в близко бъдеще. Гледах някакъв американски филм, направен по последния роман на Дан Браун. Там идеята беше, че един млад милиардер искаше да унищожи огромната част от човечеството, не за да фаворизира останалата, а за да изчисти планетата от нас, като и скакалци, които всичко унищожават след себе си. Луда идея, обаче питах после различни хора и те ми казаха, че са мислили върху това. Какво става с нас хората? Твърде дълго живеем мирно. Всъщност, сякаш изглежда неизбежно нещо голямо, като световно събитие да се случи. То изглежда такова, защото имаме медии, то от 20-30 години толкова активни и толкова силни в внушенията си, които го правят да изглежда така. Истината обаче е, че човечеството никога не е живяло толкова дълго, в толкова мир. В Европа толкова мир кога има? 70 години вече няма, 70, като изключим Косово. С едно изключение в Косово, което е много жестоко. Като изключим Украина. Украина. Но това в сравнение с насилието в исторически план
е нищо. Има една заблуда, че сега живеем в свят на страшно голямо насилие, че тероризма е навсякъде. Ами не е така. Тероризма само допреди 30-40 години беше ежедневие в Великобритания. Къде забравихме за испанците? Как просто избирателно помним? Или просто сме постоянно атакувани от това, което се случва сега? Ако попитам един възрастен човек, трябва ли да се страхуваме, да се притесняваме от 2017, той сигурно би ми отговорил по-скоро да. Ако попитам един млад човек, той ще бъде света е негов. Да. Къде е истината? Истината е винаги в младия. Наистина ли? Да, разбира се. Истината е там. Света, според мен, става по-добро място за живеене. Съвършено не съм съгласен с апокалиптичните прогнози. Те са винаги прерогатив на възрастния човек, на по-зрялото мислене. Но те проектират собствените ни страхове и очаквания, а не са реалност. И накрая, как да се живее според писателя Захари Карабашлиев? Да оставиш нека да речем твой Бог, дали ще го наречеш Бог, Вселена или както го чувстваш ти, но нека да го оставиш него или нея, да реши кое е добро за теб. А къде е собствената ти боля? Да се справяш с това. Което са решили за теб? Да.